можете ли да планирате спокойно пътуването си с градския транспорт в София? Винаги да знаете кога ще дойде автобуса, трамвая или тролея. И кога по разписание е последното метро на вашата спирка. Да не търсите къде продават билети за градския транспорт и талони за зоните за паркиране в София, а да плащате дигитално. Здравейте! Аз съм Никича, вие сте с предаването за дигитална култура на Тисния в едно, в което ще ви покажем как да използвате всички електронни ресурси, за да облегчите придвижването си в столицата. Започваме! В днешния епизод ви каним на изключително приятна разходка с градския транспорт в София. Ще ви покажем как да следите виртуалното разписание, как да плащате в транспорта с смартфон или банкова карта и кои приложения да използвате за зоните за паркиране. От миналата година Центъра за градска мобилност добави няколко електронни услуги за пътниците. Център за градска мобилност основно има две направления в своята дейност. Това е обществен транспорт и паркиране. Като има мобилни приложения или електронни услуги, с които предоставя всъщност своите услуги посредством мобилни приложения на своите клиенти. В частта за обществен транспорт има портал, на който могат да се зареждат и да се закупуват превозни документи за пътуване с обществен транспорт. Но има и приложение, което е достъпно на интернет адрес sofia.mpass.bg, с което може да се закупи еднодневна карта за пътуване с всички линии на обществения транспорт, както и еднократни билети за пътуване с метрополитен и с наземния обществен транспорт. В паркирането дружеството предоставя две услуги с две приложения. Едното приложение се казва Urbo, с което всеки може да заплати ползваната от него синя или зелена зона за паркиране в града. А другото приложение е София Плюс, с което може да се заплати ставената скоба. По този начин ползвателя на зоната няма нужда да бъде при своя автомобил, за да заплати поставената му скоба. Също така има възможност за заплащане на сини и зелена зона и през Viber чатбота на Центъра за градска мобилност. За да добавите чатбота в контактите си, трябва да изпишете в полето за чатове във Viber Център за градска мобилност. Автоматично се появяват опции за възможни въпроси, свързани с транспорта и паркирането в столицата. Ако имате нужда от информация за градския транспорт, бутонът ще ви отведе в подменюто с новини, където може да получавате известия за промени в разписанията. Предимство е, че можете да разберете с какъв транспорт да стигнете от точка А до точка Б в столицата. Ще получите три възможни маршрута – най-бърз, с най-малко ходене и с най-малко прекачвания. От главното меню можете да изберете информация за паркирането в София. Нашият съвет е да споделите локацията си с бота. Така ще можете да разберете в коя зона се намирате, синя или зелена. Колко е таксата, какво е работното време на тази зона, в кой наказателен паркинг е репатриран автомобилът ви от паяк, ако е бил в нарушение. Ще разберете и колко точно дължите на Центъра за градска мобилност, за да го освободите. Новите предложения, естествено, е нововъведената автоматизирана система за таксуване на пътниците, която вече позволява пътуване с банкови карти. Може да се използват и мобилните телефони и смарт-устройствата като часовници, върху които има всъщност такава апликация банкова за разплащане. Наистина наблюдава се тенденция на намаление на броя на хартиени билети и увеличена употреба на разплащанията с банкови карти. Сега трябва да отбележим, че в тези пандемични години по принцип имаше намаление на пътуванията, но сравнено с 2020 година, през 2021 година, с увеличението на използването на банкови карти за разплащане и с мобилни приложения, има спад на ползването на хартиени билети.
Тук е момента да хвърлим малко повече светлина върху електронния билет и какво всъщност представлява това дълго чакано нововъведение. Нуждата от него се усети най-силно преди година, когато в пандемията шофьорите в градския транспорт спряха да продават билети. В момента можете да закупите електронен билет с банкова карта или електронно през компютър или чрез приложение на смартфон. Електронните билети работят по различен начин. На първо място как работят електронните билети при пътуване с банкова карта, дебитна или кредитна карта. При пътуване с банкова карта всяко пътуване се отчита, като новата функция е, че при трето и всяко следващо пътуване пътникът ще заплати само цената на еднодневната карта от 4 лева. Давам пример, при първо пътуване с банкова карта се заплаща 1 лев и 60 стотинки, при второ пътуване се заплаща 3 лева и 20 стотинки, но от трето и всяко следващо пътуване цената, която ще плати пътника за деня е 4 лева, колкото е стойността на, всъщност, на еднодневната карта. Друг много удобен начин за пътуване с електронен билет е чрез мобилното приложение M-Pass. То може да бъде свалено от магазините на Android и iOS. Чрез апликацията може да се зареди еднодневна карта или да се закупят еднократни билети за пътуване с наземния и подземния транспорт в столицата. Те са под формата на QR-код в телефона и се валидират на апаратите в градския транспорт. Вариантът е и просто да влезете в сайта на sofia.mpass.bg, където също можете да закупите електронен билет. Има два варианта. Единият вариант е на интернет адрес sofia.mpass.bg, който се отваря от всеки браузър. Правим регистрация. След направената регистрация влизаме в приложението. И на тази страница може да закупим дневна карта, карта за еднократно пътуване за метро и, както казах, карта за еднократно пътуване за наземен транспорт. Вариантите за платежен инструмент са с банкова карта или през мобилен оператор да заплатим за избрания превозен документ. Другия вариант, който предоставяме, е чрез мобилното приложение M-Pass. В мобилното приложение влизаме с своя профил и по същия начин има меню за закупуване на превозен документ, както казах, и на интернет адреса sofia.mpass.bg. Вариантите са закупуване на дневна карта, еднократно пътуване за метро или еднократно пътуване за наземен транспорт, като вариантите за платежен инструмент са банкова карта, мобилен оператор. Електронният билет ви позволява да пътувате с градски транспорт в рамките на 90 минути. През този отрязък можете да сменяте всякакви превозни средства. Важи както за наземен транспорт, така и за метрото. Там обаче няма нужда от валидиране на QR-кода. Ако пътувате редовно по един и същи маршрут, вероятно ще е по-удобно да използвате месечна карта за конкретната линия или две, или за цялата градска мрежа. Това може да се случи по традиционния начин, в пункт за издаване или електронно. Трябва да споменем, че не всички потребители на обществения транспорт разполагат с мобилни телефони. Да, в момента е много лесно за притежателите на мобилен телефон с него да заплатят своето пътуване, да го ползват в превозното средство за заплащане на пътуването или да чрез приложенията да заплатят сини или зелена зона, но не трябва да забравяме, че има и потребители на услугите на Центъра за градска мобилност, които не притежават мобилни телефони. Тоест в тази връзка балансът е много важен и предизвикателството пред дружеството е да предостави услуги, достъпни за всички. На веб-портала или на интернет-страницата на Центъра за градска мобилност може да видите всички адреси на пунктовете за зареждане и издаване на превозни документи. Вас обаче може би ви интересуват новите начини на зареждане на превозни документи. Това се случва през веб-портала, през интернет-страницата, която е специално създадена, за да могат да се зареждат и издават превозни документи. На нея всеки може да издаде първоначално своята електронна карта и върху тази електронна карта да зареди превозен документ, било то по редовна или по преференциална тарифа. От веб-порталът sofiatraffic.bg можете да заявите издаването на нова електронна карта за пътуване. Тя може да бъде месечна, целогодишна, за целия наземен транспорт и метрото или да бъде заредена с конкретен брой пътувания. Процедурата е следната.
влизаме си в своя профил. Ако нямаме профил, създаваме такъв. На под сайт регистрация. Необходимо ни е имейл адрес и парола. Минимум е от 8 символа. След попълване на необходимите реквизити се маркират полетата за общите условия и политиката за поверителност на личните данни и продължаваме регистрацията. На електронната поща, която сме използвали за създаване на регистрацията, е изпратен имейл за потвърждаване на регистрацията. След като потвърдиме имейла в регистрацията, вече влизаме в така създадения профил. При създаване на профила трябва да се въведе след създаване на профила системата дава информация, че за използване пълната функционалност трябва да бъде въведен телефонния номер в секцията лични данни. Може да изберем и функцията за снимка, ако ще ползваме електронна карта по персонализирана или по преференциална тарифа. Ето, потвърдителният SMS дойде. След създаване на профила, отиваме в секцията за електронни карти. Като има два варианта, карта да бъде персонализирана със снимка или да бъде неперсонализирана без снимка, отпечатана на лицевата страна на картата. Има различни тарифи, които са за картите, които са неперсонализирани и персонализирани. Затова персонализираната карта със снимка може да се ползва само от пътника, който е притежател на картата, а неперсонализираната карта, т.е. карта без снимка, може да се носи да се ползва от приносителя, т.е. всеки с тази карта може да пътува с обществения транспорт. Имайте предвид, че неперсонализираната карта е с 20% по-скъпа, но удобството идва от това, че всеки в семейството ви може да я ползва. Ако все пак искате тя да е само ваша, трябва да добавите и профилна снимка. След създаване на профила в секция лични данни може да закачим и профилна снимка. За целта натискаме редакция и избираме от компютъра снимката, с която да издадем нашата електронна карта. Има вариант и за снимане, т.е. който има веб камера или камера на своя телефон, може да си направи и селфи. Запазваме направените промени и вече в нашия профил има снимка. Следващата стъпка е поръчване за издаване на електронна карта. Искаме нова карта, искаме персонализирана карта, която да е с снимка. За целта попълваме лични данни, за да създадем и свържем този профил в системата на Центъра за градска мобилност. Разбира се, имате опция да изберете дали ще ползвате някакви преференции. Например, ако сте студент или картата ще бъде на редовна тарифа. След като прочетем политиката за поверителност на личните данни, даваме продължи. Ето вече имаме в количката създадена заявка за електронна карта, която е само на пластмасата. Тя е на стойност 2 лева, като върху тази вече електронна карта ще се зареждат превозните документи по редовна или по преференциална тарифа. Тоест, като имате карта, цъкам вече върху самата карта и на нея излиза вече какъв превозен документ ще заредя. Добави документ и сега ми излизат превозни документи. Ще избера преференциален превозен документ за учащ. Студент, ученик,
Нали? Ученик, докторант. Ето ще зареда, примерно, ученическа карта за 20 лева. Купи сега към тази карта, давам от кога да важи, защото в момента имам, трябва от коя дата, примерно ще искам от 1 април, продължи, вече имам и отивам към количката за заплащане. Картите, които са персонализирани вече, могат да бъдат зареждани по редовна тарифа, персонализирана тарифа, а пък неперсонализираните карти съответно по неперсонализирана тарифа. След като заявите своята нова електронна карта за пътуване София Сити Карт, трябва да я вземете от пункт за продажба на Центъра за градска мобилност. Това става срещу лична карта, разбира се. Самата карта ще се появи автоматично в електронен ви профил sofiatraffic.bg и вече ще може да я зареждате онлайн. До тук обобщихме как да се възползвате от технологиите, ако пътувате с градски и наземен транспорт в София. Вижте какви са електронните удобства, ако се придвижвате с кола. На интернет страница на Центъра за градска мобилност може да се получи информация за условията за локално платено паркиране на територията на Столична община, както и да се заяви онлайн винетен стикер за паркиране. Той е достъпен в секция паркиране, локално платено паркиране на пътни превозни средства на живущите, попадащи в зоните за почасово платено паркиране. В тази секция има на разположение пълната информация за локалното платено паркиране, както и заявлението по образец, а същевременно има и вариант за онлайн заявление за издаване на винетен стикер. На sofiatraffic.bg можете да проверите винетния си стикер за паркиране в една от двете платени зони. Ще откриете опцията от лявата страна на сайта в полето проверка на винетен стикер. Трябва само да въведете регистрационен номер на автомобила си. Ако нямате винетен стикер, ви предлагаме друго онлайн решение. С приложението Urbo можете да изпращате SMS за престой в синя или зелена зона. Посредством приложението Urbo Parking може да се заплати престоя в синя и зелена зона на територията на Столична община. Приложението е интуитивно. При отваряне, след регистрация и регистриране на автомобил с неговия номер, може да се заплати синя или зелена зона, които синя зона е с цена от 2 лева за 1 час, зелена зона е с цена от 1 лев за час. В момента е 12.56, т.е. системата автоматично разпознава и започва паркирането от този момент. Като възможностите за заплащане са с банкова карта, която да бъде въведена в системата. Приложението дава и информация за историята на направените паркирания в синя или в зелена зона, както и за имате възможност да въведете повече от един автомобил, на който да плащате за синя или зелена зона. Приложението е лесно, достъпно, има възможност да работи с английски език за гостите на столицата. Естествено, задължително условие е да разполагате с банкова карта, която да регистрирате, за да може да заплатите своето паркиране. Другата функция на приложението е, че то автоматично ви засича дали сте в синя или в зелена зона. На подменюто Urbanizer ви дава информация за текущото ви местоположение, за да може съответно да заплатите паркирането по съответната тарифа за синя или за зелена зона. Ако ви поставят скоба, спокойно. Отново имате вариант да се справите с проблема онлайн. На помощ идва приложението София Плюс. Можете да го свалите на телефона си от магазините на iOS и Android. Центъра за градска мобилност го пусна през октомври миналата година. Можете да се регистрирате с профила си през Facebook или стандартно с въвеждане на вашите данни, което не отнема повече от минута. За сега функциите му са доста ограничени и на практика са свързани само с плащането в зоните за платено паркиране и за освобождаването от скоба. Във втория случай, реално то ви спестява телефонен разговор с инфоцентъра на Центъра за градска мобилност.
Лесно и бързо е и плащането за паркиране в синя и зелена зона, като може наведнъж да платите таксата за 2 или 4 часа престой. Самото приложение ви показва къде се намирате и в коя зона попадате, но за момента не дава никаква информация за брой свободни места в буферните паркинги. Липсва и синхронизация на новото приложение с вече съществуващи апликации на Центъра за градска мобилност като M-Pass. SofiaTraffic.bg предлага още няколко електронни услуги. Например, историята на всички ваши покупки, както и историята на пътуванията ви в София. От него може всъщност да се достъпят всички услуги, както електронните услуги за в реално време, виртуалните табла, разписания и маршрути. Така могат да се всъщност достъпят и другите интернет адреси. Като, например, виртуалните табла за обществен транспорт. Всяко табло, на всяка спирка има код. С този код на интернет сайта може да се види времето за пристигане на превозното средство. Разписанията и маршрутите, естествено, има разписанията за метрото, както и проверка за принудително преместени мобилни превозни средства. Така че на уеб портала са достъпни всички тези услуги, както и маршрутните промени, които са вследствие на ремонтни, например, дейности. Спънки при въвеждането на новото таксуване все още има. И въпреки някои несъвършенства в системата за автоматично таксуване, трябва да отбележим, че тя тепърва се развива. Може би знаете, че в момента се обсъждат различните начини на нова тарифна политика, която да бъде приложена от Столичен общински съвет. Възможностите, които новата автоматизирана система дава, са възможности за заплащане на пътуването според пропътуваното време или разстояние. Така че да, това е новия момент в развитието на автоматизирана система за таксуване, а именно въвеждане на нови тарифи и нови продукти, които да могат да бъдат по-удобни и по-полезни за гражданите и гостите на столицата при пътуване с обществен транспорт. Ако искате да оставите оценка на Центъра за градска мобилност, вижте как можете да го направите. От началото на февруари пътниците в обществения транспорт вече могат да дават оценка и препоръки за услугите, които Центърът за градска мобилност и транспортните оператори предоставят. Оценяването става лесно и бързо чрез сканиране на QR-код, който препраща в приложение и след няколко кратки въпроса има възможност да се постави оценка или да се даде мнение. QR-кодът може да се сканира и да работи на всички смарт-устройства, като не изисква инсталиране на апликация. Директният начин за комуникация с клиентите и получаването на обратна връзка ще помогне на Центъра за градска мобилност да надгради и подобри услугите, които предлага. Към момента QR-код е достъпен по автобусни линии номер 76 и 280, трамваите 7 и 20, както и тролейна линия 8. Можете да се възползвате от услугата и в пунктовете за продажба на превозни документи на метростанциите Европейски съюз, НДК, Сердика, Софийски университет и Сливница. Постепенно достъп до услугата ще има от всяко превозно средство и всички бюра за продажби на Центъра за градска мобилност. Градският транспорт е едно от представителните лица на всяко населено място. Колкото по-бърз, удобен и модерен е той, толкова по-положително се отразява това на икономиката и околната среда. Затова оставяйте понякога колата в гаража и ползвайте метрото. А ако сте пропуснали някои от предишните ни епизоди, ще го откриете в сайта на БНТ, YouTube канала на Тесния в 1 или на нашата Facebook страница. До скоро!